штрихи от този матч и от уникално груб шпагат тук на футболист на жълт и директен червен картон. И тук ще има много грозни сцени, защото полетяха бутилки, имаше размяна на реплики тук. Може би репликите са най-безобидното нещо в тази ситуация. Феновете тръгнаха да нахлуват на терена. Бесни от всичко това, което се е случило. Владимир Манчев се опитва да успокоява ситуацията в този момент. Футболистите на Аждот тръгнаха да бягат. Със сигурност се трябваше да завършва така този двубой. Буквално бягат като кучета футболистите на Аждот. Разбягаха се на трибуните, отиваха в сектор В, подгонени от феновете на ЦСК. Опитват се играчите на ЦСК да успокояват своите фенове. Изключително грозни сцени. Тук играч на Аждот се опита да говори с феновете и буквално бе прогонен. Тук има много малки деца, които трябва да бъдат отпратени оттам, за да не пострадат и те. Виждате чак къде се качиха футболистите на Аждот. Прочухме се. Няма какво друго да кажем. Виждаме на треньорската скамейка фенове на ЦСКА са обградили старши треньора на Аждот. Може би той е получил и някакъв удар. Да, има проблем там с някой от скамейката на Аждот. Да, това е старши треньора. Фенове на ЦСКА блъскат по скамейката, но наистина не трябваше така да завършва този двубой. Може би ще се поуспокои положението. Вече се намеси охраната на стадиона. Почнаха да се връщат и футболистите. Обаче, извинявай, че те прекъсвам. Виждам в сектор В отиват нова порция фенове, които да догонят футболистите. Тръгнаха още една група от привърженици от сектор А. Наистина панически бягат играчите на Аждот. Буквално са обградени от фенове на ЦСКА. Няма къде да се скрият. Малко са и униформените полицаи на стадиона. Лично аз мога да преброя 2 или 3. Всичкото друго е стюарди. Стюарди, да, които едва ли могат да направят нещо в тази ситуация. Правят каквото могат и футболистите на ЦСКА. Александър Бранеков гони феновете на ЦСКА, усмирява ги. Наистина страхотно груба бе тази проява на футболист на Аждот, който влезе в краката на Кикари и мисля, че бе футболиста, но това е абсурдно, което се случва в тази ситуация. Един контролен матч не трябва да завършва по този начин. Футболисти се гонят като животни от феновете. Скриха се в изхода в сектор Б футболистите на Аждот. Той предполагам, че със сигурност е затворен и няма как да излязат извън стадиона. Дано поне феновете на ЦСКА да бъдат спрени и достъпът им до футболистите на Аждот да бъде спрян, защото иначе действително могат да се получат много неприятни неща. Постепенно се изтеглят феновете. Там има вече и няколко стюарди, също и полицаи. Но никой действително не очакваше подобно нещо, въпреки доста грубите изблици по време на целия